Добро утро с Посветил нас в 9 сутринта. Националният оперативен щаб се очаква да представи решението за това, кои от мерките срещу разпространението на коронавируса в страната ще бъдат разхлабени. Здравният министър Костадин Ангелов потвърди позицията си, че ако няма покачване на заболеваемостта от 18 февруари, ще отворят ресторанти и молове. Ако тенденцията се запази, две седмици след това ще могат да отворят и нощните заведения. Ресторантьорите от своя страна се заканиха, че независимо от решението ще отворят на 1 февруари. Здравният министър вече заяви, че те са извън трите основни приоритета на правителството. Здравеопазване, образование и спорт трябва да бъде решено и при какви условия ще заработят фитнес залите. Което искаме е да отворим максимално бързо, да работим вече на 1 февруари. Ние имаме среща с министър Ангелов и Борисов на икономиката в петък, за да може да обсъдим именно това предложение, като пак да кажа, ние сме готови да отворим и при 50% от капацитета на залите ни, но все пак да заработим. 482 са новите случаи на COVID-19 у нас при направени 8057 проби. Това означава, че 6% от тестовете са положителни. Излекуваните са 4600, а битката с болестта са изгубили 37 души. В болница са 3220, броят на вакцинираните българи вече е 24127. За последното денонощие те са 1901 души. Лидерът на НФСБ Валери Симеонов заяви в денят започва, че отпускането на мерките трябва да бъде обмислено. Той коментира и датата на изборите, която беше определена от президента Румен Радев. Според него тя трябва да бъде максимално отдалечена от пика на пандемията, за да може повече хора да отидат до урните. Той разкритикува идеята за видеонаблюдение по време на избори. Колкото до възможното коалиране за изборите, лидерът на НФСБ каза, че за сега са водили разговори само с ВМРО, но имат предложение и от платформата на Майя Манолова и от Ровно Трио. Говори с непрекъснатите, така сме в диалог с нашите партньори от ВМРО. Днеска даже пак ще имаме разговор с господин Каракачанов. Подготвяме на съвместно явяване. Отворени сме като формати за други патриотични формации и партии. И мисля, че с това ще се изчерпа евентуалната коалиция на патриотичните сили в България. За останали и за други коалиции трудно ми е да говоря. До момента имаме заявена една коалиция, една така в Тюрлюги вече около Манолова от Ровно 3. Продължава работата по изясняване на причините за спиране на част от третата линия на метрото в София. От два дни спирка Хаджи Димитър е затворена заради надигане на релсовия път. За сега като причина за проблема се смятат подпочвените води, които излязоха в участък още при строителството. Председателят на комисията по транспорт към столичния общински съвет Карлос Контрера коментира за БНТ, че тепърва ще се изяснява има ли грешка при строителството и чия е. На база факти ние ще преценим каква е отговорността на проектанта, има ли такава, каква е отговорността на строителя, има ли грешки, пропуски в изпълнението. Странното е, че този тунел е готов като конструкция около 2 години. Имаше тестове и метрото се движи вече в експлоатация от лятото на миналата година и този дефект се проявява едва сега. Повече от половината плаващо сметище край Своге вече е разчистено. Това съобщи за БНТ областният управител на София Илиан Тодоров. Очаква се до края на седмицата боклуците да бъдат разчистени, но метеорологичните условия създават трудности. Да, проблем стана с метеорологичните условия, тъй като, както виждаме сами, ледът е доста дебел и течението не може да докара боклука всъщност близо до стената, където машините да го загребат и да го отнесат на депото в Костинброд. Днес очакваме алпинисти, които ще видим дали ще могат да помогнат тук да се направи един трамвай. Междувременно пред Министерския съвет екоактивисти събраха боклуци, за да обърнат внимание на управляващите за проблема. Продължава разследването на експлозията в Мадрид. Българският гражданин, който е загинал при мощния взрив, а минавал случайно оттам, съобщава БНР. Той е на 47 години. Посолството ни в испанската столица е информирано за смъртта на нашия сънародник устно по два различни канала от местната полиция. В Съединените американски щати дългият ден на встъпване в длъжност на новия американски президент завърши.
Кулминацията беше небесното шоу с фойерверки, което президентската двойка наблюдава от Белия дом. Още в първите си часове, като президент Джо Байден подписа 15 указа, с които направи стъпки към радикални промени във външната и вътрешната политика на Съединените американски щати. Новият президент подписа връщането на страната в Парижкото споразумение за климата, в Световната здравна организация и отмени забраната за влизане в Съединените щати на граждани от някои страни. Байден сложи подписи и върху документ, който спира строителството на стената по границата с Мексико и отмени разрешението на строителството на петролопровода Keystone XL. Американският президент подписа и указ за задължително носене на маски в федералните институции за 100 дни. Състоянието, в което се намира нацията, няма време за губене. Веднага трябва да се захващаме за работа. През следващите дни ще подпиша още укази. С указите, които подписвам днес, ще сменя посоката на COVID-кризата. Ще се борим с климатичните промени по начин, който не сме правили досега. Ще подобрим расовата справедливост и ще възстановим нашата икономика. Някои от нещата, които ще извършим, ще са смели и жизнено важни и няма по-подходящо време от днес да се захванем с тях. Освен празничната атмосфера, Вашингтон продължава да живее в ритъма на изключително строги мерки за сигурност. Противници на новата президентска администрация организираха протести в различни градове в Съединените американски щати. В Орегон демонстранти атакуваха сградата на Демократическата партия. В Денвър противници на Байден изгориха американското знаме. В Вашингтон също имаше протести, задържани са няколко души, но не са регистрирани сериозни инциденти. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни banetenews.bg, както и в мобилното ни приложение.